коя кола ли да се избера? Фокус. Nissan. Civic. Това ли е, бе? Предпочитам ти това Peugeot. Аз Nissan. Аз преди с нея играх. С Nissan ли си купуваш, бе? Да. Май, аз точно така кола играх на първата ми. На първия ми епизод с мисиите. Май, да, помня по-добре. Човек, аз на миналия ми профил, ти да знаеш каква кола има. Мега яката. Хакерска е? Мега яката беше, ма аз я изтрих играта и сега не се забравя. Значи мега яката кола беше. What the fuck? Аз ме изчакай на някой светофар и нали като такова, като даде зелен и ти викаш what the fuck и даваш газ. Трябва да ми виж първо. Ти направи ли го? Още го. Няма гаража. Добре, другия ми епизод ще бъде след 4 месеца каква кола ще ми стане. Добре, бяхте с Ахмед. Шорти, аз пък къв Ахмед, това е един мой приятел. Шорти и my brother Павлин. Добре, следващия път.